членовете на комисията по бюджет и финанси са всички на лице. Предлагам да започне работата на комисията. Имаме 4 точки. Първа точка от дневния ред. Е информация за изменението на общинския бюджет през третото тримесечие на 2025 година. Имате думата по точка 2. Колеги, предлагам да минем към гласуване. Аз съм за. Дигна се? Дигна се? Дигна? Да. Въздържали се? Против? Въздържали се? Да. 3 за, 2 въздържали се. Втора точка. Бюджетна прогноза за постъпление от местни приходи и разходите за местни дейности на община Елена за периода 2026-2028 година. Имате думата по точка. Тук мога да кажа нещо, но ще стана банален с туристически данък, значи 9000 лева и за тази година сме заложили 18, ние вървим под данъка на 24-та година, а сега отиваме пак двойна за 18 000 лева прогноза за следващите 3 години, но той си прогноза, само го споделям. Може пък бранша да ни изненада с повече. Нали се задава въпрос, ще видим сега опита. Да, ще искаме информация да видим. И гражданите питат, по принцип. Гражданите питат, искат информация при толкова мащабен празник и цялата леглова база пълна да... Може би ще е хубаво да дадем информация за празника на Буда, какви са постъпления. Има въпрос от общинския съветник Стефан Мичев, трябва да вкарате отговор. Предполагам за следващата сесия. Не знам кога излизат данни. Идентификай се това. Питане ли ще? Не, на предната комисия искате да се внесе информация за постъпленията информация. Може да каже. Ако кажете, ще ви я зачета в резюме, иначе цялата е достъпна сега. Дали я преснимам? Мисля, че няма смисъл, но ако трябваше, преснимаме в деловодството на Общинския съвет да има. Значи, съгласно заповед 31 юли 2025 година, на 4, 12 и 22 септември са направени проверки от комисията, назначена с заповедта, на 28 места за настаняване, къщи за гости, стаи за гости и семейни хотели. Достъп е бил осигурен до 15 от обектите, чрез настанените туристи или отговорниците или собствениците. На 4 септември са проверени къща за гости Горски рай, село Къневци, къща за гости Червемето, село Палици, къща за гости Алтея, село Чакали. В 2 от местата за настаняване няма настанени гости. Съставени констативни протоколи. В къща за гости Горски кът са предупредени за неспазване на наредбата за опазване на обществения ред по постъпила на Елена жалба. Последно са били настанени 10 туристи на 29 август за 2 нощувки. Отразени са в единната система за туристическа информация. За къщата за гости Алтея за месец август изобщо няма настанени нощувки. Направено предписание на собственика за своевременно отразяване. Къща за гости Червемето има настанени 5 туристи. Пристигнали на 2 септември за 5 нощувки. При извършена служебна справка на място се оказва, че нощувките не са отразени в единната система. Направено е предписание за своевременно отразяване.
След седмица е направена служебна справка. Резултатът е коректно отразени нощувки в системата. На 12 септември са извършени проверки на обекти. Къща за гости Болярската, къща в село Палици, къща за гости Елена в село Палици, къща за гости Елена в село Костел, комплекс Чакали в село Чакали и къща за гости Бачваровата в село Палици. В 3 от местата са били настанени или е имало настанени гости, съставени констативни протоколи. За комплекс Чакали направено предписание хотелиера да отразява нощувките във всички обекти, не само в един от тях. След определен период извършена служебна справка показва, че нощувките са нанесени в единната система. В Болярската къща няма туристи. Осъществен контакт с собственици, съставен констативен протокол. В къща за гости Елена Палици в момента на проекта е бил собственика на обекти, който е очаквал своите гости. Извършен последващ контрол показва в ести нощувките са нанесени. На 22 септември, като мое лично разпореждане за засилени проверки, са направени проверки в къща за гости Балкански рай 2 село Вълчевци, къща за гости Трупчеви село Вълчевци, семейен хотел Трупчеви село Вълчевци, къща за гости Криси село Вълчевци, къща за гости Виктория село Вълчевци, къща за гости Минчевите къщи улица Шейтани, стаи за гости Релакс град Елена улица Шейтани, Ковачевата къща улица Новачкини, къща Шалаверови 3 улица Пърчевци, семейен хотел Перун град Елена и семейен хотел Чукани град Елена. 4 от обектите Балкански рай 2, Трупчеви къща и семейен хотел и Шалаверови имало настанени туристи. Съставени са констативни протоколи на база информация, предоставена от туристите или собствениците. Последващия контрол показва, че нощувките са коректно нанесени в ЕСТИ. В 4 от обектите къща за гости Криси, Минчевите къщи, семейен хотел Перун и Чукани, гостите са си били вече заминали, но са съставени протоколи на база информация. При извършена служебна справка се констатира, че нощувките са коректно отразени в системата. Ковачевата къща собственика към момента е извършвал ремонтни дейности и в момента на проекта туристи в обекта няма. 2 от обектите къща за гости Виктория, стаи за гости Релакс, не е имало туристи или собственици, поради което не са съставени протоколи. И това е всъщност след самите протоколи. Това, което е като констатации, че в резултат на проектите собствениците предприемат мерки, но като цяло не са или наясно, или не са достатъчно така с желание да отразяват нощувките, ако не бъдат изрично накарани, било чрез предписание, било чрез устни под формата на убеждение. По време на срещата с министъра на туризма, която се състоя тук на 24 в петък, един от въпросите, които коментирахме с министър Боршов, беше точно за законовите несъвършенства при работа с единната система за туристическа информация и необходимостта от по-сериозни санкции при нарушения. Това, което той ни информира, е, че в момента се подготвят промени в Закона за туризма и в подзаконовите нормативни актове, регламентиращи работата на единната система за туристическа информация, като ще се отстранят тези несъвършенства и ще се постарае Министерството да направи системата по-съвършена, да не може произволно да се манипулират нощувките, защото доскоро, пък може би и към момента, имаше възможност нощувките в последствие да се коригират, в даден момент те може да са отразени, когато туристите са там, в последствие като се заминат туристите, нощувките да се изтрият, да се заличи следата, че по-скоро ограничения, произтичащи от регламента за защита на личните данни на Европейския съюз за тази система, но с съответното усъвършенстване и регламентирани нива на достъп тези неща биха могли да се
тези проблеми, пречки биха могли да се преодолеят. И пак, ще го кажа, казвам го и по време на срещите с местния съвет по туризъм, ролята на браншовите организации да убеждават, да призовават своите членове, ако щеше да участват в... Те са в комисията по категоризация, имат представители, да се работи коректно, за да може да се реализират необходимите и заложените приходи, пък и повече от туристически данък, с който и от колегите да говоря и с министъра говорихме, значи при тази леглова база наближава с 3000 категоризирани легла. Смешно е това, което събираме. Не всичко е възможно да се обхване по контролните механизми и възможностите за санкции в момента също са минимални. Не плашат недобросъвестните данъкоплатци. Колегите, ако имат нещо, госпожа Мирянова да добави, защото тя е в тази комисия, която извършва проверките, като лични впечатления. И така. Повторя за колегите, наистина, това е конфликтна работа, принципно. Хората почиват, ние ходим на проверка, караме да излязат в басейните, нарушаваме спокойствието, но въпреки всичко направихме протоколи. Жалкото е, че ние освен констатации и предписания няма какво повече да направим. Сега на базата на проверките, когато вървяха проверките, се бяха активизирали, има малко по-голямо внасяне на туристическа данък. Този месец, ще ви кажа, до този момент има 700 лева постъпил данък. Към момента имаме 13 000 лева за годината постъпени. До момента. До момента. Което категорично е смешно просто. При тази това казано. Има наистина законови ограничения, които не ни позволяват да осъществяваме чак такъв контрол. И разчитам много добросъвестно. Данните от единната система могат да бъдат предоставени както по обекти, така и общо по месеци, примерно. Но това с нищо няма да спомогне. Поне за октомври месец да имаме информация. За октомври ще имаме информацията в средата на ноември. На следващия месец беше. Те внасят за октомври, ще внесат данъка през ноември. Тоест вие искате за празника на да. Ами до края на ноември. На следващата сесия. Да. Средата, края. Абе до 10-то число по принцип е, ама се забавят. Резултатите най-вероятно ще са разочароващи. Сега, по време на самия празник на Бута не сме ходили да правим проверки, защото цялата лудница, само това оставаше, като когато администрация беше впрегната в дейност. То е само да попитам да разбирам, че те ги внасят месец за месец, не е на края на годината, е до края. Имате годишна корекция по принцип. Годишна корекция. В смисъл, в края на годината, ако имат някакви установени различия, имат право като процедура да направят такива корекции в броя на допълнителните нощувки, което е Пълно безнонсенс. Тоест в декември може да коригира януарските нощувки. По-скоро в януари следващата Януари година. може да коригира нощувки за цялата. За цялата предходна. Да ги намали. Да, има Да ги увеличи, в принцип, ако е пропуснал нещо да... такива случаи май няма. Ако много, които са отказали, пък само са влизали. Да, има са предвид точно такива случаи. Когато работят с туроператори най-вече и имат резервации, последствие са отпаднали тия резервации, но тъй като минава през туроператор, те са длъжни да го регистрират в системата.
и поради тази причина, нали, правят проекти. Заради това е дадена възможността. Да. И аз само да добавя някои наблюдения през годините назад. Предишните обсъждания на бюджетите, на публичните обсъждания на предвид, имаше доста голяма активност най-вече от собственици на къщи за гости и бяха много активни за инфраструктура. Много нещо се направи в тази посока, но направихме се пътища, COVID на всяко, общо взето много малко места вече останаха с нарушено подаване на електричество. За водата мога да кажа и аз. И се работи постоянно за проблеми с водата и защо да плащат? Тъй като само искат. Да се замислят все пак. Тук е един малък дан от бранша за общината да може да разглада със средства точно за такива неща. Проблема, пак ще го кажа, казах го и оня ден на среща с министъра. Проблема не е в туристическия данък. Проблема е в това, че регистрирайки тези нощувки, следва да се плати и корпоративен данък 10%. Една бизнес дама преди години, още няма да цитирам името, от големите оператори на хотели, каза, то ако е за туристическия данък, ние ще го платим, ама другия данък. Тоест директно си каза, че работят в сивата икономика. На заседание на управителния съвет на местния съвет. Нали, подписвам се под думите си, мога и пред съответната дама да го кажа. Има нещо друго. Повече от къщи ще се разпределят с патентен данък, тъй че това не би трябвало да е проблема. Те сплащат патентен данък, тъй че само някои са по-големи корпоративни клиенти, регистрирани по ДДС и са неодетени. Да, те са. Може би трябва ролята на счетоводителите е точно той да им обясните, да не се плашат и да се регистрират коректно и да се отразят коректно всички. Лоши данъци, лоша данъчна култура. Това е. Освен той, като споделихме на министъра какви са размерите на туристическия данък, той общо взето се изсмя. Искам да ви кажа, че Троян с нашата ръгова база събират около 130 000 лева от туристическия данък. Аз го казах и на следващата празника на Бута, нали? 20 000. Претенции, че малко средства дава общината за празника. Малко време. Тези средства са целеви принципно, те отиват само за дейности, свързани с туризма, като на нас тези пари не стигат само за издръжка на туристическия информационен център. Там има 2 човека назначени. Айде да допълня, в Троян местния съвет по туризъм издържа туристическия информационен център. Да. Достатъчно внимание обърнаме на бранша. Точка. Предлагам да видим към гласуване. Точката. Аз съм за. За. Въздържали се? 2 въздържали се. 3 за. 2. Следващата точка е извършване вътрешни компенсирани промени в инвестиционната програма за финансиране на капиталови разходи за 25 година. Думата по точката. Предлагам да гласуваме. Аз съм за. За. И последната точка е
предоставяне на временен безлихвен заем, временно свободни средства от общинския бюджет за авансово финансиране на плащания по проекти за четвъртото тримесечие на 2025 година. Аз имам един въпрос. Понеже заметката е много внушителна. Първо за проекта правни социални и иновативни дейности. Говорите, че са наети 3 човека, които изпълняват дейности по проекта. Въпросът ми е, тези консултанти външни ли са или са от общинска администрация? Няма да говорите, защото в принцип И вторият въпрос е по втория проект, където са нужни 650 000 лева. На какъв етап от развитието си, от реализацията си е този проект и защо е толкова голяма сумата необходима за извършване на плащане? По първия въпрос мога да кажа, сега не знам къде е тотално да не би да е техническа грешка. По иновативни здравни социални грижи са назначени 7 човека персонал и за да се плащат редовно заплати, тъй като не сме правили отчитане пред управляващия орган, е необходим заем. Това е нормалният процес при абсолютно всеки един проект. Първо извършваш разходите, после ги искаш от управляващия орган, но за да ги извършиш, ти трябва да предоставиш средства под формата на заем от бюджет. Абсолютно регулярна практика. И тъй като имаме човешки ресурси, но това сме наблегнали, нали, не можем да оставим хората без средства. Но това сме наблегнали, затова е необходим заем. Ще бъде отчетен проекта до края на годината, ще искат междинно искане ще бъде внесен. Сега по втория проект. Втория аз ще обясня. Значи като процент на изпълнение на дейности не мога да дам точно, но това е междинно плащане след първо авансово. Виждате, с фасадата нещата са към приключване. Последната част от фасадата се прави в момента. От L-частта дейности са извършени. Отоплителната система е към финализиране, може би до 2 седмици е така благоприятната прогноза да бъде извършена. Тези средства също са временен, оборотен заем, сравнително бързо идват средствата, защото проектът е по програма, по план за възстановяване на устойчивост. Там и самата държава има смисъл бързо да станат разплащанията и да се отчете усвояване. Средствата ги въртим, така да се каже. Правим междинно плащане по единия проект, който е по ПВО за общинската администрация. Средствата се връщат. Правим междинно плащане по другия проект, който е за системата за улично осветление. Върнаха се средствата. Сега пак ще направим евентуално това плащане. В момента се изготвят документите. И така, без да нарушаваме по някакъв начин бюджета, без да се налага да прибягваме до външно финансиране. И двата проекта мисля, че ще успеем да ги извършим и да се берем, разбира се, в сроковете. Като срока за отчитане на дейността по проекта за негова ефективна реконструкция на сградата на общинска администрация е 31 май 2026 година. Съвсем спокойно ще се включим в този срок. Само мога да добавя, че повечето общини за такива проекти над милион по-големи, в повечето случаи ползват външно финансиране. Ние се въздържахме, правим всичко възможно да вървят двата големи проекта за общинска администрация и улично осветление, които са на години стойности, с наши средства. Наистина стриктно спазваме финансова дисциплина, правим икономии и така, за да можем да осигурим оборотни средства за проекти. Други по точката, мисля, че последователни позиции, които се споменават. Предлагаме да към гласуване.
за. Въздържали се? Против? За. Два. Така. И комисията... Имаше едно... Има едно... Да, аз, господин Минчев, тук преди да се приеме становището, все пак да каже като вносител. Да. Като вносител моля само да бъде изтеглена тая точка. За сега нека да бъде започнат правен проектобюджета и бюджета, тогава да има яснота точно с какви средства и по какъв начин ще може да помогне общината, на общежитието. Миналата година бяха 7-8 учениците, може да се покрие издръжката и за заплата на научния възпитател и за текущите вода, ток, дърва. Тая година са 2 ученички само и много трудно положението. До края на тази календарна година ще успеем. Но за следващата е много трудно. Субсидията, която получаваме за 2 ученика е съвсем недостатъчна. Групата по изискванията по нормативно трябва да е 18. Те това се чудиха и в школа, всички как ги държим, не успяха. Но ще бъде изключително трудно, но нека да изчакаме още малко. Имаме ноември, декември, тия месец. Следващата година финансова бюджет. Такива са мотивите. Аз исках предварително да има време, да го обсъдим за решение. Те да, с натурално.